В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Предаването е Неделя ден Господен на телевизия Алфа. Аз съм отец Кирил. Добре дошли, брати и сестри. От 15 ноември започва постът за празника Рождество Христово. Според църковния типик на Българската православна църква, Рождественският пост е втори по своята продължителност след Великия пост. Той е 40-дневен и не е така строг като Великия и Богородичния пост, като е подобен на Апостолския, Петровия. Постът започва, а завършва на 24 декември. Според страницата на Българската православна църква в интернет. През първата и последната седмица на Рождественския пост се консумира само растителна храна с олио. През останалите дни на този пост, без сряда и петък, се разрешават безгръбначни животни, охлюви, миди, октоподи и други, които също се приемат за постни храни. Започвам с тази дописка от официалната страница на Българската патриаршия в интернет, защото е напълно възможно, и аз това го разбирам, много от вас, скъпи приятели, да не знаят, че вече започна постът пред Рождество Христово. И нещо искам да кажа, понеже със сигурност сега има хора, които пускат телевизора, чуват какво казвам, чуват какво прочитам и си казват, пропуснал съм началото на поста, не съм разбрал, не съм знаел. Да не се отчаиваме и да не се притесняваме, искам да кажа, за този от вас, може да е само един, но има и такива сред нас, които не знаят кога започва поста. За този или за тези искам да кажа, не се безпокойте, скъпи брати и сестри, да започнете, ако сте пропуснали по невнимание и по незнание началото на поста, да започнете от днешния ден, от до вечера, от след като вечеряте тази привечер, или пък от 12 вечерта нататък. Ако сте пропуснали, започнете от днес. Никога не е късно да започнем. Но, когато дойде време да се изповядате и да се причастите по време на този благословен рождественски пост, споменете на вашият изповядващ свещеник, на вашият енорийски свещеник, ако при него се изповядвате, че сте започнали 2-3 дни по-късно. Това е като един така мил и икономичен в богословски смисъл съвет. Не, че си позволяваме да даваме съвети, но гледаме на нещата според църковната икономия, както вие добре знаете, ние наричаме снисхождението на църквата спрямо нашите човешки слабости. Ако по незнание, по невнимание, поради някаква друга причина, били сме на дълъг път или в много тежка работа, някаква сме вършили много тежка работа, ако сме пропуснали някакви дни на поста, ако нещо сме не до там свършили както трябва, направили както трябва от страна на тези задължения, които ние имаме като християни, то именно църковното снисхождение, тази благодатна икономия, която проявява църквата към онзи, който няма, който по-скоро има извинителна причина да не е направил едно или друго както трябва, по силата на тази икономия, на това снисхождение, ето казваме си го, можем да започнем няколко дни по-късно. Този пък, който днес тръгва да пътува на тежък, изморителен, дълъг път, може да започне, когато се върне, но всичко това трябва да става и с знанието на нашия енорийски свещеник, при когото се причащаваме. И
съответно, ако той ни изповядва или се изповядваме при някой друг свещеник, който е наш духовен старец, наш духовен отец, ръководител, да споделим при него по време на изповедта това, че нещичко сме кривнали вляво или в дясно. Аз съм сигурен, а и от собствен опит знам, че един добър свещеник няма да погледне рязко и безкомпромисно на нашето незнание или секундно, или минутно, или няколкодневно невнимание, защото Бог ни иска при себе си и този, който идва в дори последния час в 12 без нещо, дето се казва, ще бъде приет, стига да е чисто сърдечен и в смирение и в покаяние, така както и онзи, който започва да се труди от първата минута на първия час. Така ни казва сам нашият Господ Исус Христос. Друго от страницата на Българската православна църква, преди да започнем нашата основна работа, която е нашето сърдечно и разумно движение в водите, благите и благодатни води на Свещеното Писание. Светият Синод в заседанието си на 12 ноември тази година, протокол номер 10, пълен състав, разгледа писмо на Младен Маринов, министър на вътрешните работи, и реши по повод 17 ноември, световният ден за възпоменание на жертвите от пътно-транспортните происшествия в храмовете на диоцеза на Българската православна църква, Българска патриаршия, да бъдат отслужени за упокойни молитви след светата литургия в памет на всички загинали в движението по пътищата в Република България по указания по-долу начин, а именно по време на ектенията, казва свещеникът, е ще молим се о упокоени душ усопших раб Божих, всех погибших при злополучение и уеже простите се им всякому прегрешению, волно може и неволно му. Или още се молим за упокоение на душите на всички отишли си раби Божии, всички загинали при злополуки, за да им се прости всяко прегрешение, волно или неволно. И по време на светата литургия, вероятно, по време на ектенията, сгубата ектения ще бъде възнесено от дякона или свещеника това прошение. И преди всичко, както казахме, в за упокойните молитви, които ще бъдат услужени днес след светата литургия. Аз самият съм бил жертва на такова, и слава Богу, жив, на такова пътно-транспортно происшествие и много добре знам за какво става дума. Бил съм и свидетел на това как загиват пред очите ми хора, блъснати от автобус, от автомобил, и участвам с цялото си сърце в това, което постановява Светият Синод, защото наш дълг е да следваме и сърцето си, и повеленията на Господа преди всичко, но и в днешно време, в този час, в този ден, в тази минута, всичко, което постановява Светият Синод. Защото ние сме чада на Българската православна църква и ние, и Господ, сме избрали нашите митрополити, нашият патриарх. Ние и Господ. Защо го казвам това? Защото, разбира се, си припомняме съборът в Йерусалим и неговата формулировка «Угодно бе на Светия Дух и на нас». Изволи се Святому Духу и нам, както е на църковнославянски език. Тоест, ние, хората, избираме по един
бих могли да го наречем демократичен начин, но нека да го наречем съборен. Съборен. Защото, разбира се, демокрацията, така каквато днес ни се натрапва като някаква идеологема, е една... една заемка именно от Светата църква и от нейната съборност. И никой да не говори за това, че демокрацията, видите ли, била по-стара от църквата, защото в не знам си какви още векове, 3-4 века преди Христа, елените го били измислили. Няма такова нещо. Онази демокрация, в кавички, за която така тръбят и не само Маркс, и, в смисъл, не само от времето на Маркс, насам, но и много преди това, и дори и още от преди Монтескьо. Тази демокрация е демокрация за свободните хора и имотните хора. Това е демокрация в кавички, защото робът, скъпи брати и сестри, няма право на глас. Няма право да взема длъжност, каквато и да е. Разбира се, защото е роб, защото е несвободен, защото е, дори ще кажем, безименен в лицето на имащите и в лицето на можещите и в лицето на свободните. Робът е вещ в онези времена. И тези 200, 300 или 2-3 хиляди свободни и имотни, с имотен ценз, жители на древният гръцки полис, които имат право да гласуват, простете, но това не е демокрация. Защото хилядите и хилядите и десетки хиляди роби, които са в това време, за Бога всички сме едно. Няма роб, няма свободник, няма черен, жълт или червен или бял, няма юдеин и езичник, няма мъжки пол и женски. Това са постановленията, да, постановленията на свещеното писание в думите на святия апостол Павел. Робът по-малък ли е по някаква причина от своят господар? За Бога не. В очите на Бога всички сме равноценни и, разбира се, равностойни. И ние сме такива. И защото ние гледаме в свещеното писание и защото гледаме през Божиите очи на всичко около нас, затова и казваме свобода, затова и казваме. И това са напълно, никой да не бърка с някакви революции, с някакви масонски постановки на нещата. Затова казваме равенство и това е християнската вътрешност на нещата. Затова казваме братство, а християнството е преди всичко едно голямо братство. И затова в края на краищата казваме съборност. Когато говорим за съборност на църквата, за какво става дума? За брати и сестри, които са равни и свободни, които заедно се събират, решават и издигат своят надзорник, своят епископ или своят презвитер, или избират дяконът, който да помага по време на службите, или ако е дякон по администрацията, както се казва така с този технически термин, да помага въобще живота на църквата. В самото начало на съществуването на Светата църква, да разпределя порциите храна между онзи, който има повече, и онзи, който има по-малко, защото всичко трябва да бъде по-братски, да бъде равно и във всичко това да живее християнската свобода. Ето ви, свобода, равенство, братство, без никаква републиканска и масонска пародия на нещата. Гротескна пародия на същината, истинската същност на нещата, сърцевината на нещата, която е
Христос, в който сме свободни, в който сме равни, в който всички сме брати и сестри в Христа. Та, събира се църквата и казва, ето, Петко е един прекрасен човек и би могъл да бъде дякон, а пък и много честен човек. А пък, да речем, старецът Димитър е толкова опитен, толкова духовен. Хайде той да ни бъде презвитер, той да отслужва всяка неделя светата литургия в нашето населено място. И когато се съберат повече енори, повече хора, които имат нужда от един много по-отговорен духовен ръководител, какъвто е епископът или надзорникът на църквата, апостолският приемник, тогава всичките съборно, т.е. всички ние, миряните, свещениците, дяконите, монасите и останалите епископи на църквата, съборно решаваме в тази и тази област. Има, да речем, 20 или 15 или 30 енории, нямаме епископ, който да обгрижва и който да носи светлината на истината, кандилото на правдата, и който да поставя презвитерите и дяконите, и който да учи хората да обикаля тези енори и да ги учи всяка седмица на ново място. Трябва да изберем такъв и избираме. Избираме, т.е. своят епископ, ние избираме като равни хора, независимо от нашият и образователен ценз, и от каквото и да е, и от имотен ценз, пък най-малко. Като равни хора, равни християни, ние избираме нашият епископ, нашият митрополит, нашият патриарх. Но сами ли избираме? Не, брати и сестри. Угодно бе на Светия Дух и на нас. До сега говорихме за това нас, за това местоимение, за нас хората, които сме членове на православната църква, но в събора действа Дух Свети, или да го кажем още по-трезво и ясно, третото лице на света Тройца, на Пресвета Тройца, на нашия Бог. Избира Светия Дух, избираме и ние хората. И в тази, в това общо действие на самият Бог и на нашият събор е една от най-големите тайни на църквата. Ето тук вече е божествената, бих казал, демокрация. Но захвърляме този термин демокрация и оставяме съборност. Ето я съборността. Бог действа чрез нас хората. И ние събрали се единомишленици, единоверци, единолюбци и с една надежда, ние гледаме към небесата и с молитва просим Светия Дух да избере в нашият събор, в нашето събрание. И такова събрание, затова казваме, църквата се управлява как? Съборно. Кой е глава на църквата? Кой е глава на църквата? Знаем. Това е нашият Господ Исус Христос. Съборът сме всички ние, но разбира се, има събор на миряните. Ето, имаме църковно-народен събор тук в България. Такава институция. Имаме вече по-стеснено архиерейският събор. Съборът на всички епископи на съответно автономната или автокефална православна църква. После имаме Светият Синод, управляващото тяло на също събор, синод, събор на съответната църква, в който синод пръв между равните, а не глава на църквата. Прости ни, Господи, не глава на църквата, е патриархът. Патриархът е председателстващият Светият събор, Светият синод, свещеният синод. И разбира се, той предстои
пред Бога, но той не е глава на църквата. И нито един патриарх не е глава на църквата. И нито един патриарх, архиепископ, митрополит не може да бъде глава на църквата, защото глава на църквата е сам нашият Господ Иисус Христос. Бог действа, ние се молим за най-доброто от Бога. И Бог ни дава най-доброто именно в решенията на този богочовешки организъм, съборът на светата църква. И дори няма да добавя православна, защото за всички е ясно, че има една църква. И това е единствено и само православната църква. Така. Когато ние слушаме гласът на Светият Синод и следваме постановленията на Светият Синод, и когато възлагаме на неговият предстоятел, патриархът, т.е. предстоятелят на цялата наша, вече говорим за нашата българска православна църква, когато на него, на предстоятеля, възлагаме той да се моли за всички нас, ето го богочовешкият организъм, патриархът предстои, около него са митрополитите, Светият Синод, епископите, свещенството, дяконите, монасите и всички ние миряните. Защото наистина отново ще си припомним, че ако не си монах в манастир, малко или повече ти си мирянин, дори да си дякон, дори да си свещеник, но ти си вътре в този свят, не си извън света, не си монах, не си отделил се от всичко в този свят, аскет и подвижник. Така е. Та, приятели, предстои патриархът, а всички ние подкрепяме тъй отдолу неговата молитва, а сам Бог, чрез патриархът и Светият Синод, разпростира в храмовете ни, в таинствата ни, в взаимната ни любов, в нашата обща, а и частна молитва, своята благодат. Благодатта на Светия Дух, благодатта на третото лице, т.е. благодатта, която се излива в нас чрез слизането на Светия Дух и в таинствата, и в съборността на църквата изобщо. И ето го. Ето го. Нашият общ богочовешки организъм, нашият Господ Иисус Христос и ние. Ето я съборността. Ето защо трябва да бъдем послушни на Синод и Патриарх. Защо? Защото бидейки послушни на тези, които ние сме избрали и Светият Дух е поставил, избрал и поставил нашите надзорници, нашите епископи, митрополити и патриарх, ние биваме послушни на самият глава на църквата, на нашият Господ Иисус Христос. Ние в Христа биваме послушни на Света Троица, защото Господ Иисус Христос е въплотилото се Слово Божие, второто лице на Света Троица. А всички ние живеем в творението, в светът, който познаваме, който ни е дадено да познаваме до толкова, доколкото можем да понесем това. И ние сме в Бога и Бог чрез Светия Дух е в нас. И Бог е в нас и в таинствата, и в Светото таинство причащение, за което ще се готвим през този пост. Таинството причащение, когато с с цялата енергия, която можем да употребим, за да бъдем достойни пред Божието лице, ние заставаме пред престола Божий и се причащаваме с самите тяло и кръв на нашия Господ Иисус Христос. Тъй ставаме едно с Бога и едно помежду си, защото всички, по всички краища на света, които с едни догми и едни канони свързани сме в една вяра,
ние всички се причащаваме от една и съща чаша. И това е чашата, която Господ Исус Христос даде на своите ученици на Тайната вечеря. От същата тази чаша, от този потир се причащаваме, сам Господ ни причащава с честните си тяло и кръв. За да бъдем, и с това да завърша, повтаряйки, едно с Бога и едно помежду си. Сега едно песнопение, защото постът е рождественски и зад мен вие виждате иконата, която прославя Рождество Христово и поклонението на влъхвите. Отиваме в едно песнопение, да чуем едно хубаво песнопение, което даже не едно, а няколко подред, две ли бяха или три, едно от които е «Слава в висините Богу, мир на земята и добра воля между човеците». Това песнопение, с което ще посрещнем именно, когато му дойде времето да сме живи и здрави, празникът Рождество по плът на нашият Господ Исус Христос.
Да си припомним 12-та глава на посланието на св. Апостол Павел до римляни. И тъй в името на милосърдието Божие ви моля, братя, извинете, да представите телата си в жертва жива, света и благоугодна Богу. И това ще бъде вашето духовно богослужение. И не дейте се съобразява с тоя век, а се преобразявайте чрез обновения ваш ум, та да познавате от опит, коя е благата, угодна и съвършена воля Божия. Подадената мен е благодат, всеки му от вас казвам, не мислете за себе си повече, отколкото трябва да мислите, а мислете скромно, наспоред вярата, каквато Бог е отмерил всеки му. Защото както в едно тяло имаме много членове, а всички членове вършат не една и съща работа, тъй и ние многото съставяме едно тяло в Христа, а отделно един други му сме членове. Както и говорихме преди малко, както и преди две или три предавания, разтълкувахме именно този свещен текст. И понеже подадената нам благодат, имаме разни дарби, то имаш ли пророчество, пророчество и според вярата. Имаш ли служба, пребъдвай в службата. Учител ли си, в учението. Наставник ли си, наставлявай. Дарител ли си, дарувай просто сърдечно. Предстоятел ли си, предстоявай с усърдие. Както говорихме за нашия предстоятел, негово светейшество, българският патриарх и софийски митрополит Неофит. Благотворител ли си, благотвори на радо сърце, любовта да бъде нелицемерна, отвръщайте се от злото, прилепяйте се към доброто. Бъдете един към други нежни с братска любов. Преваряйте се в почет един към други. В усърдието не бивайте лениви. Духом бъдете пламенни, Господу служете. Усърдие, пламенност на духа, служение на Господа. Бъдете радостни в надеждата, в скръбта бивайте търпеливи. Особено това ще си го кажем всички ние, които страдаме от един или друг тежък недък. Ще си го припомним, ще чуем отново думите на апостолът, който ни учи и казва, в скръбта бивайте търпеливи. В молитвата постоянни. Ето я следващата триада. Радост в надеждата. Скръбният човек, болният човек, нима няма надежда. И тази надежда, надежда в Бога, надежда и упование на Бога носят радост в Бога. Тъй, скръб, търпение, но има надежда и радост и всичко това в обвивката на молитвата. Отново да ги кажем думите. Бъдете радостни в надеждата, в скръбта бивайте търпеливи, в молитвата постоянни. Няма надежда и няма радост без молитва. И няма търпение в скръбта и в болката и в болестите, от които всеки един страда по някакъв начин. Всеки, наистина. Няма търпение без молитва. Затова мъдро и боговдъхновено апостолът казва тези думи. В молитвата постоянни, за да имате и търпение в скърбите, и радост в надеждата. И всичко това без никаква леност и в усърдие, в пламенност на духа, в служба на Господа, която може да е службата на Господа, службата Господу, какво е? Много пъти сме говорили тук за това и само с едно изречение. Кой където Господ го е поставил да служи,
може да служи с цялото си сърце и с всичко, що има. И на полето на медицината, и на икономиката, и на полето с тракторът, с комбайнът, на строителната площадка или в къщи. Тези от вас, скъпи приятели, скъпи сестри, тези от вас, а защо не и мъже? Защото има и мъже, които са лишени от работа и си стоят в къщи. Или за тях говоря. Или за жените, които гледат децата си, също нямат работа и само в къщи стоят и гледат децата си. Или за по-възрастните бабите, дядовците, които пък отдавна са пенсионери и също стоят в къщи и помагат на своите деца да гледат пък внуците. Господ да ги благослови. Та, скъпи брати и сестри, които вас Господ е поставил в къщи на тази домашната работа, нима, тук също няма служба на Бога. Навсякъде можем да служим на Господ. Навсякъде можем и навсякъде трябва да служим на Господ, защото Господ не случайно на едно или друго място ни е поставил. Не случайно на един Господ е взел да не дава, разбира се, Господ такива изпитания, защото ние сме хора, слаби сме. Но на някого Господ нещо е взел, за да му даде друго. И по този начин, чрез този друг талант, друго умение, друга дарба, да го насочи и постави на онова място, където Господ е преценил, че този човек със своята дарба ще бъде най-полезен да служим Господу с целият си живот. Това е безусловно условие, ако мога така се изразя, за нашето спасение. Помагайте, продължава светият апостол, на светиите в техните нужди. Залягайте да бъдете страннолюбиви. Първата част на този стих. Помагайте на светиите в техните нужди. Ето как ни дава светият апостол Павел ясно указание. Кои са светиите? Разбира се, това са свещенослужителите, дяконите, презвитерите и епископите на църквата. Те светии ли са? Ние, свещенослужителите, святи хора ли сме? Не, разбира се, ние сме същите хора като всички. Но Бог пък на нас ни е поверил светая светих. Да влезем и да извършим таинството. Таинствата. Да служим на святият Бог, макар и да сме несъвършени и много грешни хора. Всички свещенослужители. Много обаче по-голяма е отговорността да се докоснеш до светинята и да я преподадеш на хората, които са около теб. Светият Дух, сам Господ, да я преподаде чрез твоето несъвършенство на другите несъвършенни брати и сестри, греховни брати и сестри, защото все пак именно в това служение, богослужението, идва чрез богослужението във всички нас благодата на Духа Светаго. И така, ако ние знаем, че сме несъвършенни и си знаем греховете и сме съвсем наясно колко паднали хора сме, като виждаме, че Господ е поставил този епископ или този свещеник или онзи дякон да служат на Господ ги е поставил нему да служат. Значи, ние какво трябва да направим? Да ги съдим ли или да им помагаме? Да им помагаме, осъзнавайки, че и те са несъвършени хора като нас. Че и те именно защото са повикани на свещенослужителите, на едно изключително отговорно и отговорно за вечните времена, за вечността отговорно служение, ние бихме могли да ги подпомогнем. Да ги подпомогнем как? Финансово ли? Да, понякога дори и така. Дори
с един лев, с два лева, като го видиш, че на свещеника са му скъсани обувките или му е изтрито и на кръпки расото, помогни му, но му помогни преди всичко със своята молитва и със своята подкрепа. Подкрепа, разбира се, и с молитва, но подкрепа и като чисто човешко слово. Защо? Отново поглеждаме така. Ние грешници ли сме? Грешници ли сме? Свещеника, знаем ли, че е грешник и той? Да, знаем. Но него Господ го е поставил пред престола си, за да му служи. Ние трябва да подкрепим свещенослужителят, за да може и чрез нашата молитва, и чрез нашата морална подкрепа, той да се чувства силен да извърши това таинство, пред което коленичат и немеят и прикриват очите си и дори светите ангели. Таинството да извърши едно от седемте таинства, да бъдат извършвани от грешни хора, но които биват в този момент, в който застават пред Божият престол, за да служат от Бога, очиствани, макар и за краткото време на службата, от техните лични грехове, за да бъдат святи и достойни за величието на светоста, за достоинството и честа на службата, която е извършвана. Затова свети апостол Павел ги нарича светиите и казва: помагайте на светиите в техните нужди, в каквито и нужди да има, за каквито и нужди да става дума. Помагайте на светиите, не защото те са святи, а защото са поставени от Бога да вършат свято дело. Патриарх, отново ще припомня, митрополити, архиепископи, епископи, свещеници, дякони, монасите, дали в свещен сан или не, обикновени калугери, както се казва, поставени са от Бога да извършват святото в Светая Светих. За това свети апостол ги нарича светиите, а не защото те отлично качество са съвършени хора, безгрешни и така нататък. Такова нещо, разбира се, в този свят няма. При нас, обикновените хора, не е нужно да говорим, разбира се, че не става дума за Богочовекът Господ Иисус Христос. И когато казва помагайте, свети апостол Павел ни подсеща, че помощта от Бога ще дойде не от другаде, а именно от църквата. От таинствата на църквата и от преподаденото ни в таинствата или извън таинствата, в обредите, ритуалите и в обикновеното благословение, преподадената ни чрез несъвършените свещенослужители благодат. Ние помагаме на свещенослужителите на църквата, на клирът. Нашите молитви чрез клира на църквата стигат до Бога, а Бог чрез клира на църквата раздава великодушно и безкрайно своята благодат на всички нас. Клират, светиите. Както имаше една книга, от която само откъси съм чел, на сега митрополит Тихон Шевконов, която така се казваше: не святите светии. Защо се сещам? Разбира се, нали, книгата е на тематика, която малко има общо с това, за което ние говорим. Може би. Но точно за една несвята святост става дума, когато говорим за личните грехове на свещенослужителите. Тема, която е щекотлива, както има една дума. Защо? Защото в днешно време, пък особено, да не говорим за атеистичния период, когато това да се унижават свещенослужителите беше държавна политика. Но в днешно време малко нещо се е променило
И щом имаш възможност, бил си ти медия, бил си ти политически някакво отговорно лице или каквото си там, да, или пък член на някаква социална мрежа, за каквото най-малкото можеш да се хванеш за свещеника, че бил еди какъв си, бил направил еди какво си, пък митрополитът не знам какво си бил, имал кола или там някакви други работи. Пък патриархът, не знам какво си, непрекъснато и за най-малкото, вярно или невярно, в повечето случаи 99,9 пъти от случаите, невярно, но се хващат и започват да чувъркат. Виждате ли, това са нашите свещенослужители, те са порочни, те са алчно любиви, жадни за власт, жадни за богатства, те са извратени, те са и се започва тази помия да се излива всъщност. Върху кого се излива помията? Върху кого се опитват враговете на църквата да изливат своите змии и жаби? Върху конкретният свещенослужител ли? То е само повод. А се излива върху църквата всичко това, цялата тази грязь. А изливаш ли я върху църквата? Да си припомним началото на нашето предаване. Ти я изливаш, опитваш се да я прехвърлиш върху самият глава на църквата, върху Господ Исус Христос. Да подрониш авторитета на църквата, това означава да подрониш божественият авторитет на свещеното писание, да се усъмниш в съществуването на Бога, да отхвърлиш единственият морал възможен и единствената възможна нравственост и оттам нататъка, вече развързвайки по този гнусен и подъл начин ръцете си, да кажеш, ето, няма Бог, няма една истина, няма една нравственост, всичко е позволено. Оттам нататъка. Какво оттам нататъка? То е навсякъде около нас. Ние го виждаме. Да не ги изброявам пак. Виждаме ги всичките извращения, които ни заобикалят. И не говорим само за сексуални извращения. А виждаме, всъщност какво виждаме? Виждаме развързаните, треперещи, костеливи ръце на дявола, развързани от морала. И ние взимаме тези... Знаете ли какво си мисля сега? Може би съвсем не случайно Господ тъй е решил в ада именно чрез змия сатаната да изкуси Адам и Ева, да изкуси човека. Защо? Защото змията сменя кожите си непрекъснато. Непрекъснато змията се изсулва, непрекъснато, веднъж на сезона или веднъж на два сезона, се изсулва от старата си кожа и оставя и отива да върши, нямам предвид, разбира се, само, даже въобще нямам предвид гадинките, които пълзят навсякъде по земята, змиите, имам предвид звярат, онази змия, която изкуси Адам и Ева, тя се изсулва от старата си кожа и под вънкашност твърде различна, отива и върши ново и всъщност старото си, но по нов начин поставено пъклено дело. А кожата й, старата кожа, остава. Ето тази стара кожа, хората, които се считат за освободени от нравственост, морал, вяра, от любов, от Бог, отиват я, надяват на ръцете си и с тези вече свободни, развързани от истината и от нравствеността ръце, като с едни змийски ръкавици, продължават пъкленото дело на онзи, който изкуси Адам и Ева и заради когото в първородният грях всички ние паднахме и
заради който първороден грях, за да бъдем очистени от който грях, дойде и пострада невинният агнец, Син Божий, на кръста и възкръсна. И от тук нататък, като използваме това сравнение, или там метафора, или каква тропа е, не знам, вече ни става малко по-ясно, защо хората, които се чувстват освободени от морала, така яростно татуират телата си. Ето ви е новата кожа, която дяволът, змията, която изкуси Адам и Ева, е оставила зад себе си суха, набръчкана, гнусна кожа и ти я слагаш върху своето тяло, татуировките. Оттам нататък, това като си дадем сметка какво е, не знам дали въобще има смисъл да се говори за татуировки и за техният отвратителен смисъл, за тяхното ужасно значение. Така. Помагайте на светиите в техните нужди. Залягайте да бъдете страннолюбиви. Какво по неприятно за мнозина, макар че казват за българският народ, че сме гостоприемен народ, идват хора и чукат на вратата ти и казват: гладен съм, жаден съм, нито имам къде да спя, нито какво да ям, нито какво да облека. Светият апостол казва: залягайте да бъдете страннолюбиви, да обичате странниците и да им помагате. В днешно време, а може би така е било и през всички хилядолетия, но ние живеем днес и за днес знаем, тази страннолюбивост като че ли е по-далеч от българина, отколкото е била, поне според това, което сме чели и чували преди 100-150 години и въобще назад във времето, като че ли сме го позагубили, това гостоприемство, тази любов към странника, това вътрешно желание и да му помогнеш, и да му помогнеш именно защото осъзнаваш, че това е твой брат в Христос или е просто човек, на когото протягаш ръка и помагаш. Но той как идва странникът? Как идва при теб? Как идва странникът да помоли? Идва да помоли или идва да ти фрасне един десен прав в носа или в челюстта и да каже: дай ми! Кое е странникът? Онзи, който идва тихо и смирено. Кой е? Този, който идва смирено и тихо и казва: моля те, помогни ми. Или онзи, който идва и те изритва от дома ти и казва: тук вече живея аз, махай се. Кой е странникът? На кого помагаме? Всички ли странници трябва да бъдат обичани? Но казва апостолът: залягайте да бъдете страннолюбиви. И ако виждаме човек, който е в истинска беда и не му помогнем, ние се отдалечаваме от Евангелието, отдалечаваме се от истината. Ето защо не само сърце трябва да има християнинът, но и разум, за да отдели и да види: чакай сега, ето този тук просек, ама чакай, ама той слезе от Мерцедеса и сяда на едно определено място в София и започва да проси. И като се поразровиш и като поразбереш някои неща, и повярвайте ми, аз тия неща съм ги изследвал, се разбира, че той има 2-3 апартамента, които дава под наем на най-различни места в София и не само, и в провинцията също. И че този човек изобщо не е пропаднал, беден и странник. Той заслужава ли нашата обич?
Ние сме християни, знаем, че всеки заслужава нашата обич, но заслужава ли нашата помощ? Защото малко по-нататък ще видим някоя бабичка, която дори не моли и не протяга ръка, а крета едва ми ще погледнем обувките й и ще видим, че няма обувки, а има някакви джапанки с изтъркани подметки и много пъти намотани парцали на краката. Тя няма да помоли? Ето го странникът. Ще помогнем ли? Тежко ни и горко, ако отминем. Помагаме. Но с разум да отделим нещата. Всички заслужават обич в Христа, но помощ заслужава онзи, който има нужда от нея. Този, който няма нужда от помощ, това е точно все едно този анекдот, да си го кажем, дето сега се повтаря навсякъде, за човека, който отишъл в покрай този неплатен първи ден от болничните листове. За този човек, който отишъл в аптеката и казал, искам от всички лекарства да ми дадете по едно пакетче, там едно флаконче, едно шишенце. Ама казва, от какво сте болен, пита аптекарката. Ама казва, от нищо не съм болен, но нали ни казаха от правителството да се лекуваме преди да се разболеем. Значи, на кого помагаме ние? На болният ли помагаме? Или на здравият? Самите ние, кога имаме нужда от помощ? Когато сме болни, когато сме в финансово затруднение, когато сме здрави и когато получаваме заплата, работим, трудим се, имаме какво да ядем, имаме покрив над главите си. Кога имаме нужда от помощ? Любов. Да, но помощ на този, който има нужда, за да не би дарът, който Господ ни е връчил в нашите ръце, да се разпореждаме с него, да бъде хвърлен като бисер на свинете. Нека този бисер, който Господ ни е поверил, да бъде в полза на онзи, който има нужда. Затова, казва апостолът, залягайте да бъдете страннолюбиви. И на едно място, в един стих, макар и условно това разделение на стихове в Свещеното писание, помагайте на светиите в техните нужди, това е да помагаме по отношение на църквата и нейните свещенослужители, залягайте да бъдете страннолюбиви. Тоест, помагаме в храма и с молитва, и с подкрепа всякаква на нашите свещенослужители от всичките три нива на иерархията. А когато излезем от храма, допълня апостола, залягайте да бъдете страннолюбиви, защото излезем ли от храма и забравим ли в този момент, че сме християни и сме повикани в делото на милосърдието, какви християни сме? Точно днес видях, идвайки към телевизията, един свой приятел от повече от 35 години. Той е по-възрастен от мен. И дълги години не бях го виждал. Видях го там от превозното средство, с което пътувах, от тролея, как бута една количка с насъбрани хартии, там всякакви вторични суровини, както му викахме това едно време. Явно човекът е... Нали, не можахме да се видим, защото нали, той беше на платното, аз в тролея. Не можахме да се видим, но аз го видях. Значи, дрехите, няма смисъл да описвам всички. Ако не сме в това положение, то поне сме виждали хора, които са в това положение с тези скъсани, измърсени дрехи. Станал човека явно няма къде да живее, няма къде да спи и от ранни зори с там количката събира вторични суровини, за да върне, да вземе 2-3 лева и да оцелее и днес. А този човек при 35 години, когато се запознахме,
беше един от най-талантливите художници и изключително талантлив поет. Виждал съм и негови творби, виждал съм и чел съм и негови стихове, не публикувани. Нещо, което той си беше, си пишеше в тефтерчетата там и в тетрадките. Художник, поет, но абсолютно непрактичен човек. Като нас, обикновен човек, който не знае как да подхване някакви там неща, свързани с някакви администрации, да отиде да подаде документи, да си ги вземе документите, да ги оправи. Тук е стъпил на криво, там нещо не е донаправил и ето го с количката и вторичните суровини, бездомен и без близък човек до себе си, очевидно, който да му помогне с нещо. Ще го видим пак и каквото трябва, ще му помогнем. Стига да е по силите ни, каквото е по силите ни. Но искам да кажа, талантът преди колко години и как той постепенно спихва този талант и изчезва, със сигурност изчезва и под тежестта на вече годините и в тази икономическа обстановка, в която е поставен целият народ, с изключение на няколко хиляди човека, в последните три десетилетия. Талантът едва ли вече го има в него, едва ли рисува. Кога ще рисуваш, когато по цял ден трябва да събираш картонче по картонче от кофите за буклук, за да ги занесеш след това с силата на цялото си тяло, да ги изтикаш до мястото, където ще ги приемат. Аз съм връщал, поставал съм и то съвсем скоро, без нито една стотинка. Та събирах някакви хартии там и стари списания, та ги връщах и знам, че 12 кг, за 12 кг хартия, която едва му занесох до пункта за приемане, взех 85 стотинки. Струва ми се, че толкова беше и си купих половин хляб. Това е, което не за мен, разбира се. Това е, което... когато това го правиш по цял ден, няма поезия. Поезията няма вече и няма рисуване. И всички знаем колко струва една четка и колко струва една тубичка с боичка и едно платно. Рисуване, поезия. Дали вярва в Бога този човек? Аз съм сигурен, че да. Този мой приятел. И следващия път, когато го срещна тук из центъра на София, защото съм сигурен, че ще го срещна, и поговорим и видим какво можем да си помогнем, ще ви разкажа за това. Да сме живи и здрави, разбира се. Та всеки един от нас познава такива хора. И ако самите ние за момента не сме такива, няма никаква гаранция, че още утре или след седмица няма да изпаднем в същото положение. Защото наистина законите на тази икономическа доктрина в условията, на която ни се налага да живеем, са не сурови, а те са като онази желязна девица, нали, знаете, този уред за мъчение, в който те слагат и го затварят, а той представлява една разтваряща се статуя, вътре в която е пълно с метални шипове. И като те сложат вътре и затворят тази статуя, която има формата на човешко тяло, тези шипове се забиват в тебе. Това е пазарната икономика. Ако, разбира се, не си от тези, които затварят желязната девица и самите те не пробиват с тези дълги и смъртоносни шипове тялото на народа си. Защото има едните са отвънка и те мъчат, а другите сме всички ние, които сме вътре в желязната девица и се мъчим. Освен това, се и нагорещява.
този уред за мъчение и се нагорещява така както на времето, по времето на така наречената света инквизиция е бил използван този уред, за да бъдат мъчени хората. Те са го и нажежавали, освен шиповете, че те пробиват, те са и вече не горещи, а страшно горещи. И болката не можем и да си представим каква е. А може би можем, някой от нас. Та, това е този уред за мъчения е много точна метафора, според мене, на пазарната икономика, която едните хора ги мъчи, а другите стоят отвънка, пушат си цигари, пият там скъпи питиета и самите те затварят пазарната икономика около народът. Народът умира и всички сме доволни. Идват онези, за които говорихме, че не са странници, идват през границата, изритват ни от домовете ни, изритват ни от леглата ни, изритват ни от живота ни и казват, вече ние сме господари тук, а вие, понеже сте християни, се длъжни да ни помогнете. И вие много добре знаете за какво става дума. Продължава св. Апостол Павел, благославяйте вашите гонители, благославяйте, а не кълнете. Радвайте се с ония, които се радват и плачете с ония, които плачат. Бъдете единомислени помежду си. Не мислете за себе си високо, а носете се смирено. Не дейте се има за мъдри. Не въздавайте никому зло за зло, а залягайте за това, що е добро пред всички човеци. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, бъдете в мир с всички човеци. Не отмъщавайте за себе си, възлюбени, а дайте място за Божия гняв, защото писано е, отмъщението е мое, аз ще отплатя, казва Господ. И тъй, ако врагът ти е гладен, нахрани го, ако е жаден, напой го, защото вършайки това, ти ще струпаш жар на главата му. Не се оставай да те надвива злото, но надвивай злото с добро. На това и разчитат хората, които на нашето милосърдие, на нашата любов, на нашата любов дори и към нашите врагове, тези, които идват като врагове, защото, както и преди сме си говорили, християнинът няма врагове и никого не мрази, но идват и казват, вие сте християни, вие трябва да ни нахраните, вие трябва да ни напоите. И ние го правим, скъпи брати и сестри, ние го правим, но на каква цена? Нека да си помислим за това, докато слушаме един от най-великите композитори на една от най-великите цивилизации, която малко по малко си отива. Йохан Себастиан Бах, Йоханес Пасион, първа част. Thank you.
Thank you.
всяка душа да се подчинява на върховните власти, защото няма власт, която да не е от Бога, продължава свети апостол Павел. И каквито власти има, те са от Бога наредени. Затова, който се противи на властта, противи се на Божията наредба. А ония, които се противят, ще навлекат върху си осъждане. Защото началниците не са страшни за добрите дела, а за лошите. Искаш ли пък да се не буеш от властта, прави добро и ще получиш похвала от нея. Защото началникът е Божий служител, теб за добро. Ако пък правиш зло, бой се, защото той не напразно носи меч. Той е Божий служител и отмъщава с гняв ономова, който прави зло. Затова трябва да се подчиняваме и то не само поради страх от неговия гняв, но и по съвест. Да спрем до тук. Връщаме се в края на предходната 12-та глава и чуваме: не отмъщавайте за себе си, възлюбени, а дайте място на Божия гняв. Обръщаме страницата и четем. Началникът е Божий служител. Бой се, защото той не напразно носи меч, той е Божий служител и отмъщава с гняв ономова, който прави зло. Отново, не отмъщавайте за себе си. Първо, не отмъщавайте. Второ, за себе си, казва свети апостол Павел в 19 стих на 12 глава. И ни препоръчва да дадем място на Божия гняв. На кого да не отмъщаваме? Очевидно на някой, който ни е извършил нещо лошо, който ни е сторил зло. И в 4 стих на 13 глава разбираме, че началникът е Божий служител и отмъщава с гняв ономова, който прави зло. Хайде пак! Сторено ни е зло и Бог, чрез устата на велегласният апостол, ни предпоръчва да не отмъщаваме, а да оставим място за Божия гняв. И малко след това разбираме, че Божият гняв се стоварва върху онзи, който прави зло, чрез Божият служител, началникът. Тоест, този, който има власт. Върховната власт, за която ни препоръчва апостолът, всяка душа да и се подчинява, защото няма власт, която да не е от Бога. И каквито власти има, казва той, те са от Бога наредени. Има ли по ясно някъде казано каква е функцията на държавата и какво е задължението на обикновения човек, на християнина? Защото, разбира се, свети апостол Павел не се обръща към многоезичната и многоцветна и изпълнена с какви ли неразнообразни прояви на къде съхнене, къде разцвет Римска империя. Не, свети апостол Павел се обръща към християните, както разбрахме още в началото на посланието до римляни, християните, които са от юдейски произход, приели кръщение, или онези, които са прозелити езичници, приели свето кръщение, или чистите езичници, които влизат в църквата, без да се минали преди през прозелитизма, свързващ ги с юдейското вероучение. Така, на тях, на християните, говори свети апостол Павел, и им дава тази заръка. Вие за себе си
не отвръщайте на злото със зло, а напротив, ако врагът ти е гладен, нахрани го, ако е жаден, напой го, защото вършейки това, ти ще струпаш жар на главата му. И ни казва, ако постъпваме така, не се оставяме, ако постъпваме така, не се оставяме да ни надвива злото, но ние надвиваме злото с добро. И в същото време свети апостол Павел показва много ясно, чие задължение, и то по Божия воля, е да бъде отвърнато на злото, и то с гняв, както пише в 4 стих апостолът, да бъде отмъстено на и това е думата, отмъщение на злото с гняв. Това трябва да направи властта. Това трябва да направи държавният служител. Това трябва да направи онзи, когото Бог е поставил да бъде началник и да носи меч. Не на християнин е възложено да решава светските проблеми, а е възложено на онзи, който е от Бога поставен началник. Времената обаче в първи век са малко по-различни от времената вече в времената след Миланският едикт. Времената след като свети цар Константин поставя християнството на равна нога с останалите вероисповедания, за които говорихме преди секунди, в Римската империя. И малко по малко, заради своята мощ и сила, и защо тези мощ и сила идват от Бога, от самият Бог, който слезе на земята, бе разпнат заради нашите грехове и възкръсна от мъртвите, и затова всички ние вярващите се наричаме християни. Божията мощ разпростря вярата над всички племена и народи в онова време. От Индия, а и Китай, доколкото чета сега нови изследвания, е много вероятно, ако не самите апостоли, то техните първи приемници да се стигнали дори до Китай и там да са проповядвали Евангелието, до остров Албион, белите скали на Великобритания и Испания, и надолу Африка, целият тогавашен цивилизован свят, Словото Божие се проповядвало, то е било слушано и нещо повече, то е било чувано, и хората заради апостолската проповед са приемали християнството, влизали са през дверите на спасението. И така, след вече началото на, условно, началото на 4 век, управниците в познатият ни свят, в това, което наричаме цивилизован тук европейски свят, средиземноморската цивилизация, управниците са християни. Не всички, но повечето. И като християни, вече те отново в едно по-късно време се съобразяват не по-малко с Божият закон, отколкото ние, редовите, обикновените християни, нормалните хора, които сутрин излизат, отиват на работа и вечер се връщат, милват децата си, лягат да спят, и този цикъл всеки ден, и всеки ден, и всеки ден. Управниците, когато са християни, въпросът стои малко по-различно, но и много, много по-остро, отколкото тук го поставя свети апостол Павел. Защото е лесно, малко по-лесно е в един аспект да си кажем, ето, аз като християнин, срещу мен е извършена неправда, зло, погазани са правата ми, счупени са краката ми, отнето имуществото, отрязан ми е езика от неправедници, но аз съм християнин и няма да отговоря на злото със зло, а ще посрещна врагът си
и ще направя за него и с молитва, и с действие всичко онова, което като християнин знам, че трябва да направя, че е мой дълг. Ще отговоря на злото с добро, защото знам, че има Бог. И защото има Божий гняв и Божий съд. И защото този огън, който по думите на апостола, чрез доброто, което правим на врагът си, тази жар, която струпваме на главата му, е видна от небесата, Бог ще извърши своята, ще въздаде справедливост. И четем у апостола: подчинявайте се на властите. Да, това са безбожни власти, това са езичници, това са страшни хора. Да, може би справедливи, според римският закон, но страшни и жестоки в своята справедливост. Те имат меч, те носят власт, те имат остро копие и те ще накажат несправедливостта. Не е по силите ни и не е наша работа да отнемаме правомощията, простете ми за думата, но така говорят и професорите в богословските факултети, правомощията на Бога да отнемаме и да си присвояваме ние единствено божественото право да съдим и да въздаваме справедливост тук на земята. Бог ще въздаде. И четем, Бог въздава чрез държавната власт. Когато държавната власт е езическа, християнинът носи една отговорност по-малко. Но когато държавната власт е християнска, или както в последните времена твърди, че е близка до църквата, близка до Христос, а пък дали е така, ние не знаем и никога няма да разберем, може би. Тогава вече отговорността на християнина е друга. Защото независимо дали ти имаш един християнски император, който е Василевса от Бога поставен, дали династически е предавана властта, дали е избираем съответния император, защото много често императорите са били избирани, а не властта не се е предавала по наследство. Така. Или ти имаш един президент, който виждаш, че ходи в църквата, демонстрира по някакъв начин, че е привързан към вярата и храма Божий. Или имаш някаква друга форма на управление и на власт. Ти вече като християнин си отговорен за онзи власт имащ, защото той, на него Бог му е дал меч и му е дал право, и това го четем, чухме го много пъти вече, даже днес, да въздава на злото с гняв, да отмъщава с гняв на злото. И ти избираш или се подчиняваш вече не на човек, който говори на един съвършенно чужд език, терминологично чужд имам предвид, иначе може да е същият като твоят, но език чужд на твоята вяра. Ти на него се подчиняваш до едно време, до четвърти век, а в, разбира се, езическите и друговерските страни и до днешно време. Християнин, да речем, в една Кения се подчинява на власт, която няма нищо общо с християнството, разбира се. Примерно, или в Северна Корея. Така. Но в онзи свят, който наричаме християнски, европейски, а той се разпростира дори много извън границите на Европа, двете Америки, голяма част от Азия и малка част от Африка, в този свят демонстриращите близост до истината и до Бога управници носят още по-голяма отговорност, но те я споделят и с нас, защото ние ги поставяме там, където са. Дори в времената на монархията, все пак именно бароните са поставили своят крал или там своят император или своите курфюрсти и са
споделя ли тази отговорност бароните със своят народ, с феодите, с басалното или свободното население и тази концентрираща се отново в една иерархична структура нагоре отговорност, в крайна сметка поставеният отгоре монарх е споделял с самият Бог. Хората и Бога. Отново виждаме тази конструкция вече извън църквата, а в държавната власт. И тук вече стои въпросът, за който няма да ни остане време, тъй като времето за днес, за днешното ни предаване свърши. Доколко ние в днешно време споделяме отговорност за управлението на държавата от гледна точка на въздаването на справедливост. Не става дума за... Няма да стане дума в следващото предаване за някакви... за някаква икономическа политика или някаква външна политика на държавата или някаква геополитика, а за отговорността, която споделяме, когато става дума за въздаване на справедливост. Справедливост. С това и ще завършим. Започнахме 13-та глава на посланието на св. Апостол Павел до Римляни и ще, ако е рекал Господ, продължим другата неделя, скъпи брати и сестри, и оставяме с още малко от прекрасните хорове, които чуваме от покровските песнопения. С следващото песнопение отново се връщаме в Харков и в този фестивал, както казах, покровски гласове, извинете. С това и си казваме, Бог да бъде милостив към всички нас на многая и блага елета. Амин.